Здравейте, аз съм Факир Драгон. Днес ще ви покажа лягане върху пирони. За целта трябва да имате дъска с хубави, подострени и добре подредени пирони. Моята дъска е сравнително малка. За начинаещите е по-добре да имат по-голяма дъска с повече пирони. Знаете от физиката, колко повече опорни точки или колко повече връхчета на пироните има, толкова по-добре ще се разпредели тежестта и може да поемете по-голяма тежест. Така че когато са много пироните, обратно на схващането, когато е голяма дъската с много пирони, много по-лесно се ляга. Обратно на схващането на публиката и на хората, че големите дъски понякога ги стряскат, изглеждат по-страшни, изглежда по-трудно. Но всъщност пироните е хубаво да бъдат добре подострени, защото много често се получава така, че хората искат да пипнат, дори понякога искат и да пробват, да опитат те да стъпят. Така че, за да не изпадате в смешни ситуации, хубаво е всичко да е истинско, пироните добре подострени. Най-хубаво е дъската да хваща началото на краката, до гърба, до края на гърба. Тогава е най-лесно лягането, разпределя се по цялата тежест на тялото, на голям брой пирони, на голям брой опорни точки. Цялата тежест може да поемете, голяма тежест може да стъпят върху вас няколко човека. Значи може да използвате както вървенето по пирони вестник. Също така може да използвате едно, две, три парчета плат. Показвам аз какво ще използвам. Аз ще използвам две стари фанелки. Ето това е едната фанелка, тя е по-тънка, съвсем нормална фанелка. И една малко по-дебела фанела. Две фанели ще използвам. Може да започнете с две, с три, с четири фанели. Трябва да ги облечете. По-тънката отдолу, по-дебелата отгоре. Ето, вече съм готов. Облякал съм двете фанели. По-тънката отдолу, по-дебелата отгоре. И започвам. Първо, започвам с лягането на гръб. Заставам ето така. И бавно пускам. Пускам. Докато поставя хубаво гърба. След което вдигам и задържам. Ето така. Това може да направите първо. Хубаво притискате пироните, хубаво да прилепнат към тялото. Свивам краката, задържам. Ръце изпъвам. След като направите упражнението с двете фанелки и не ви бучат пироните, удобно ви е, може да свалите едната фанелка и да останете само по една, зависи колко фанелки сте облекли първоначално. Когато останете само по една фанелка, правите отново същото упражнение. В момента вече съм по една фанелка, по-тънката фанелка да стана сам. Разросани крака, както избере, позицията сами си изберете, както на вас ви е удобно. Лягате. Справяте се. И задържате. И бавно се връщате обратно. Може да задържите на свеж. Подобно на свеж. Пуснете ръцете, да останете само на пироните. И бавно да се изправите. Показвам и лягане по корем, по гърди. Задържате, балансирате хубаво с тялото.
и краката и задържа. Ето това е задържане на корен в случая. След като можете да го правите с една фанелка и не ви бучат пироните, продължавате нататък, махате и последната фанелка и оставате съвсем гол до кръста. Сега вече съм съвсем гол. Мога да пристъпя към истинското вече изпълнение на покерството. Виждате, няма нищо по дялото. Върва също. Казвате към хората, пироните, тялото, че нямате бронежилетка. Значи сега вече по-внимателно, когато ви е за първи път, внимателно поставяте ръцете, показвам как го правя аз. Вие може да го правите по много други начини. Бавно намествате и поставяте хубаво тялото. Първоначално може да задържите с крака. И задържите. Бавно. Изправяте. И поставяте гърба. Ще няма дупки. Всичко е минало нормално. Оставяте ръцете. Оставяте колема. Хубаво прилепвате пироните. Първоначално може да си вдигнете само ръцете. Ето и само краката. Зато и леко докъпите. Леко облекате. Държите. Когато сте сигурни, че можете да легнете без опорна точка на ръце и крака, може да го направите. Та най-важното е да преодолеете страха. И разбира се, може да изпитате някакво неудобство, някакво леко бучене. Просто трябва да го изолирате от съзнанието си. Следващото, което ще направим, е изцяло балансирате върху корема, без опорна точка на ръце и крака. Ставате, поставяте удобно, така че баланса в центъра на тежеста. Разбира се, ако е по-голяма дъската, ще ви няма какво да балансирате, просто само си лягате. Така че центъра на тежеста да падне хубаво, където трябва. Свивате, вдигате краката и отпускате ръцете и задържате. Това е задържане на корем. Прибирате и бавно се изправяте, показвате, че няма дупки и нищо по корема. Показвате пироните, може още веднъж да ги покажете хората да ги пипнат, да пипнат вас, да видят, че нямате бронежилетка. Директно гледане, вече сте уверени напълно в това, което можете. Лягате, вдигате, намествате си хубаво, така че да ви е удобно за следващото упражнение. Значи може отново да направите свеж. Първоначално поставяте ръцете и вдигате главно краката. Свеж. След което трябва да пуснете и ръцете и да балансирате. Така. И така. И бавно. Бавно, за да не се ударете на пироните при слизането. Бавно слизате. Обръщате се и показвате, че на гърба няма никакви дупчици. Това е за днес. Лягане по гръб и корем върху остри пирони. Довиждане от мен, Пакет Драгон.